подведени в Германия. Това е част втора. Тук ще ви разкажа за последиците от това, когато подпишете Aufhebungsvertrag, а всъщност трябва да подпишете Kündigung. Освен, че оставате без работа, Ето für Arbeit може да ви наложи шпере. До 3 месеца. Само да вметна. Това не е правна консултация, просто ви излагам фактите и ви обяснявам термините. Работодателят може да ви изплати обезщетение, числява 0,5 от годишната брутна заплата по годините стаж в фирмата. По-нататъчните последици за вас са: оставате без работа, повечето от вас живеят на квартира. Не е във всички случаи, но се случва често. Затова съветът ми към вас е: преди да подпишете такъв документ, и ако немският не ви е добър, най-малкото намерете компетентен, който да ви го преведе, и се обърнете към адвокат. Разбира се, преди да подпишете. И не забравяйте, заедно сме по-успешни.